си нямаме дори минута за релакс или осъзнато самовглеждане. Как да заживеем в настоящето и да бъдем по-щастливи днес и сега. Ще научим от психотерапевтът Анна Тодорова, която е гост в здравните минути на предаването. Благодаря ти. Защото тази тема наистина е свързана с здравето и с нашите усмивки, и с начин на живот. Кажи ми сега, изобщо има ли как да се вгледаме в себе си с този стрес, който ни заобикаля в 21 век? Абсолютно всеки човек може да достигне момент, в който наблюдава какво се случва тук и сега, в този момент. Няма значение колко си запързан, а методът Mindfulness, за който ще говоря, има хиляди упражнения, които може да интегрираме дори в най-забързаното ежедневие, независимо какво работим и колко сме заети. Така че да. Добре, да разкажем тогава какъв е този метод, защото това е основната тема. И какво означава mindfulness, защото това е една чуждица, която може би българите не могат да си преведат. Да, и аз съм се опитвала да си я преведа и може би най-близкото като дума е осъзнаване и съзерцаване в настоящия момент. Така би го нарекла. Mindfulness е всъщност всякакъв вид целенасочено наблюдение на какво се случва около нас в момента и в нас. Но без критика, без да даваме оценка, без да съдим. Чисто и просто наблюдение. Така измамно простичко звучи и е нещо, което човек трябва да се упражнява, за да може да го постигне. Като цяло мозъкът ни живее или в бъдещето, където нали, сутрин като ставаме, започваме сега. Трябва да свърша това, това и това. Да, да. И докато си мислиме това, тялото върши нещо друго. Там ми е зъби, сменя памперс или там каквото да, прави. Да, това е така, като се замисля. Да. След това пък мозъка ни е, за съжаление, изключително предубеден да ни напомни всички грешки, които сме правили в миналото, с идеята уж да ни предпази, но всъщност само ни натяква, нали, как можа това да направиш, как онова. Тоест това живеене в миналото. И когато ни писне, примерно отиваме във въображаемия си свят, в който всичко е наред, за да избягаме от там. Което може да е хубаво, освен ако не сме винаги там, за да избягаме от настоящето. И всъщност много рядко ние сме в настоящия момент. И това всъщност е една от причините да има толкова много тревожност, толкова много депресия, толкова много изнервеност и агресия в днешното общество. Една от причините е, че ние не сме тук и сега. А как да бъдем? Какво трябва да правим? Основният въпрос. Има много неща, които може да направим. Нека да почнем още като се събудиме. Вместо да скачаме от леглото, нека за момент да отворим прозореца и да слушаме звуците. Просто като едно упражнение. А не да ги така да мислим кой звук откъде идва или да го назоваваме. Какъв е просто изцяло се едно. Сме извън земи, току-що каснали на земята. Искаме да чуем всички звуци навън и вътре. Колко време трябва да продължи този сеанс? 10 секунди. Няма нужда повече. Няма нужда да отделяме много не. Време. След това ставаме и отиваме да си измием примерно зъбите. Обикновено, ако доминантната ти ръка е дясната ръка, ти го правиш автоматично. Да. Защо не сменим един ден с лявата ръка? Много интересно. Да, това, което ще стане е, че изведнъж ще трябва да обърнем внимание на какво правиш. И мислиш за момента, точно така. Мислиш да се разпиляне, какво трябва да свършиш през деня. След това отиваш да хапнеш и вместо да мислиш за срещата, която имаш, се фокусираш на храната и можеш пак да пробваш лявата ръка. Ако искаш да поослабнеш, едно страхотно комбинирано упражнение след всяка хапка да оставяш вилицата, докато преглътнеш и после пак да я вземеш. Това са елементарни малки неща, които всякакви изследвания напоследък, проучвания показват, като снимат мозъците на хора, които продължение на няколко седмици използват тези методи. Самата функционалност на мозъка се променя. Човек се успокоява. Мигдалата, която отговаря за стреса и която пуска така паниката и тревожността, се успокоява. Тоест не е просто като да го направим, да се успокоим сега, но в дълъг план човек добива яснота и се успокоява. Ти казваш, че когато си била по-млада, си била много активна и хиперактивна и може би припряна и изнервена. Как, ти как? На какво те научи този метод и как някакви такива твои практики? Абсолютно. Аз си бях от тези млади същества, които постоянно бяха тревожни. Винаги си мисля, че най-лошото ще се случи. Песимист. Ужас, да. Трябваше да е в мой контрол. Нещата трябваше да са точно както трябва да бъдат. И ако не изпадах в паника, и беше едно постоянно бързане.
Даже ако през деня не бях свършила нещо продуктивно, деня ми беше провал. Това по едно време доведе и до тревожност и депресия в там ранните ми 20 години. И там всъщност, още преди да започна да се занимавам с психология, открих метода. И първоначално беше, чакай, аз не мога да седна и да медитирам. До теля времена, ние да сменям ръцете. Да, абсолютно. Но почнах с някакви съвсем малки упражнения. Примерно, като ми звънеше телефона, аз скачах, нали, да го хвана и да видя кой е. А сега, като ми звъне телефона, правя две глътки въздух, бавно, в които се центрирам и чак тогава го дигам. Елементарно е, но прави огромна разлика. Особено ако работите така под напрежение и сте постоянно на телефона, дори един път да си поемете въздух, това почва да променя начина, по който виждате нещата. С времето почнах все по-дълго, така като съм задръстване, вместо да се нервя. Ето кажи какво да правим, да не се изнервяме в задръстване, защото това определено натоварва цялото ни и целият ни ден. Абсолютно, всеки шофьор знае колко е изнервящо. Когато съм задръстване преди, разбира се, се изнервях и така мислех лоши мисли на хората около мен, които не са виновни. А сега си казвам, а, чудесно, задръстване, мога да си упражнявам mindfulness-а. И просто, примерно, си правя звуковата медитация, където слушам всичко. Звуците в колата, звуците извън колата. Или пък се фокусирам върху миризмата, или върху как ръцете ми и тялото са в пространството, как съм седнала. На всичко, което е свързано с позата ми, тук и сега. Много е... Просто трябва да се замислим за всичко, което е около нас в точния момент, когато всъщност сме най-разсеяни, може би. Да, за момент е то едно простичко центриране. Други неща, които може да правим, защото някои хора обичат по-активна такъв тип mindfulness, е да вечер, преди да си легнем, да запишеме три неща хубави, които са ни се случили през деня. Как да ги запишем? Да ги запишем на лище. Да. Защо го правим? Защото пак мозъка ни е предубеден да в края на деня да преметне всичко грешно, което е станало и не обръщаме внимание на хубавите неща, които са станали. Ако го правим това упражнение, след някакво време ще почнем да обръщаме внимание на и другите хубави неща, които ни се случват. И да ги оценяваме. А какво значи осъзната благодарност? Това са едни термини, които се използват всъщност с методът. Да, да. Всъщност можем пред абсолютно всяко нещо да сложиме осъзната. Примерно, когато се чувстваме благодарни на някой, въпросът е наистина да го изпитаме, не просто да казваме благодаря, но наистина да изпитаме това усещане, което ме подсеща, това го започнах тази седмица, като казва съзната благодарност, да правим добри дела на хората, но без те да разберат. Така ли? Абсолютно. Какво направи ти? Това е, не мога да ти кажа, защото ще разберат хората. Ще разберат хората, добре. Може да звучи пак малко налудничиво, но е много интересно да наблюдаваш. Значи първо трябва, нали, да се скриеш и да го измислиш така, че да направиш нещо малко, да вземеш кафе на някой, но не трябва да разбере, да измиеш чиниите на някой. Нещо хубаво. Но да не казваш, че си ти. А, така. И това упражнява първо, така следиш, аз лично веднага проследих моето, мусакът не знае, няма получили. Благодарение и не е честно. И нали пак забелязвам тези емоции, тези неща. Но е много готино, защото почваш да се чувстваш като някакъв такъв супергерой, който тайно се опитва да прави някакви хубави неща на хората. Но това е нещо, което всеки може да прави също. Като цяло в този метод се говори много за всичко осъзнато, дори осъзнатото дишане. Да. Какво представлява и може ли да покажем някакъв вид осъзнато дишане и как да се осъзнаем да дишаме правилно, може? Дишането може би е най-лесният, начинаещи начин да се свържеме с настоящето, защото не може да дишаме за утре и за вчера, дишаме си сега. Начинът, който е сега, всеки може да го направи. Хайде всички сега пред телевизорите да дишаме. Затваряте очи, ако искате. Аз ще слушам. И си фокусирайте върху ноздричките, как въздуха влиза и как излиза. Само за секунда. Усетете го. Усетете температурата на въздуха, влажността на въздуха, миризмата. Само в нослето и в ноздричките. Усети кога един дъх свършва, друг започва. След това бавно премести вниманието в корема и усети как като вдишваш се издува и после се изпуска. И може да опиташ с всяко издишване
да релаксираш мускулите на лицето. Тоест? Просто да го отпуснеш. Трудно ми. Знам. Добре, трябва да отпуснем лицето. Да, опитай. А за какво да си мислим? Значи в момента, в който ти дойде мисъл, връщаш се обратно на усещането в ноздрите, като вдишваш и издишваш. Всъщност точно това е целта, да не мислиш. Като дойде мисъл, брех се, излежам глупаво или нещо такова, се връщаш обратно в носа. Аз приспах. А, да, това е един от най-бързите начини да... Да, наистина действа абсолютно медитиращо. Не знам се зрителите дали са опитали, но може да опитат сега. Да, карате, не дейте. А, не, когато не, карате, не трябва не, да затваряте очи. Не, за това. Наистина ми се, леко ми се завъртя главата, може би наистина от дълбокото вдишване. Да, и, то е просто нещо, което не правим. Когато не може да спите, пак фокус, 1, 2, 3 вдишваме, 1, 2, 3 издишване. Като дойде мисъл, а тя мисълта ще си дойде. Мислите да, постоянно ги има. Не идеята да отбягваме, ами просто, окей, добре, мисъл дойде и бавно се връщаме обратно в тук и сега. Ето аз се сещам за едно нещо, което ако може да дадем като съвет, но ти като специалист ще кажеш. Аз спомням, когато бях ученичка. Да. Ето сега са учениците, които ни гледат. Започваш да четеш един текст и изведнъж мислите ти отиват на съвсем различно място. Абсолютно. Не можеш да се концентрираш. Така и до ден днешен с книгите. Значи аз трябва да съм седнала в правилна поза, за да мога да вникна в книгата. Иначе заспиваш или се разсейваш. Абсолютно. Или трябва да се крайно интерес на тази книга, за да може да, точно така, да се върнеш в нея. Всъщност идеята е, че ние като практикуваме упражненията на mindfulness през деня, всичко останало, което вършиме, почва да става по-осъзнато, включително и четенето. Нали? Когато четеме, ние вече като сме практикували тази идея, има мисъл, връщам се обратно, има мисъл, връщам се обратно, започва мозъка, понеже вече е свикнал да се сеща като се отвее, да се сети да се върне обратно. Тоест, ако си използваме в нормалния ден, примерно когато говорим, това го направих онзи ден, беше много смешно, да се опитаме да изчистиме думите от тези, как се паразитните. Паразитните думи, мерси. Значи, аз съм бог на тези паразитни думи. Вдишваш, може би. Изчистваме и просто като говорим, се опитваме да не използваме такива паразитни думи. Това е упражнение. И така се концентрираме повече върху това, което казваме. Да, и всъщност сме осъзнаваме и мислим върху това, което казваме. Такива упражнения, ако правиме, после като работим, като четем, дори да е нещо безинтересно, вече мозъкът ще е свикнал да ни улавя, да ни връща в сегашното време. А какво да правим на работното място? Ето ти даде пример с автомобила, когато сме в задръстване, но често на работното си място сме изнервени, не можем да покажем агресията, която изпитваме в дадения момент. Как да преодолеем този момент? Да. Значи, ето, паразитна дума. На работното място едно от любимите ми неща, което аз правя, е да се осъзнавам за ползата ми. Тоест, и съм си сложила, примерно, на чашата за кафе едно стикерче, което като го погледна стикерчето и се сещам да... Изправи си. Не толкова се справя просто рамената малко назад, всъщност. То това е не да сме ето така, ами просто... И като го видя и, нали, си нагласим позата, и дори да не я наглася, защото някой път ми е по-удобно, пък така да си седа, просто да се усета как съм седнала, да си усета тялото. Това пак е вид упражнение. И винаги действа. Също е много хубаво, когато сме изнервени, особено на работа или докато караме, когато нещо ни изнерви супер много. Обикновено реагираме импулсивно, нали? В смисъл, аз съм шофьор, някой примут е... Да, използване, цензурни думи, да, и оттам, махаме жестове. Първи човек, който си признае, че допреди няколко години, когато това ми се случваше, бях от тия, дето излизат с бухалката, но от тия, дето почват да... Да жестикулират. Така. Сега, като ми се случи, понеже човек има около 2 секунди преди така яростта да го погълне и да спре да мисли и да действа импулсивно, правилото ми е, избирам си някакъв цвят. В случая син съм си избрала и поглеждам наоколо за всякакви сини цветове.
Това достатъчно ме връща в сегашно време, че да прекъсне тази агресията, агресивна... която така. Иска да излезе от теб. Който точно. Е страхотен метод и това е твое откритие или това е съвечество към Mindful? Много е важно да кажа, че нищо от това, което говорим... Но пък е твоя практика, която си опитала. Да. Всъщност, Mindfulness метода си е изключително древен. Идва от будизма и от медитацията, но всъщност той присъства в абсолютно всички учения и религии. Примерно в християнството идеята да живеем в молитва е пак тази идея. В будистските манастири там имат много такива упражнения за mindfulness. Наскоро четах как в един, където ходят така американци, които са много заети и искат да се успокоят, на всеки различно време непредсказуемо бият камбани и всеки спира каквото прави и просто се съсредоточава върху къде се намира да, и какво се случва. Да, всъщност концентрация, която успокоява. Аз ти предлагам заедно да видим едно видео, което сме подготвили. Мисля, че ще ти бъде супер. Много интересно и на нашите зрители. Ускореният начин на живот в съчетание с новите визуално-информационни средства на комуникация роди едно съвсем ново понятие в психологията – клипово мислене. Според специалистите на своя ред, то също променя съвременното общество. Вижте във видеото на Борислав Петров. Клиповото мислене е проява на съвременния начин на живот. То диктува собствени правила за възприятие на огромния информационен поток, който залива жителите на мегаполисите през последните десетилетия. Специалистите, които имат отношение към образователния процес, с нескрито безпокойство наблюдават измененията в качеството на мислене на младото поколение, което все повече прилича на сюжет от музикален видеоклип, в който с еднаква продължителност се променят картини и действия, почти не свързани логически една с друга. По мнението на специалистите, това говори за загуба на способността на младежите да концентрират вниманието си върху един детайл, въпрос или проблем достатъчно дълго време, като се нуждаят от постоянна промяна на впечатленията. Пресищането с информация и неспособността да задържат вниманието си, като следствие от стремителното темпо на живот, води след себе си до значителни изменения на съвременната култура, медиите и новинарските канали. Всички те са принудени да вземат под внимание и да се водят от клиповото мислене, което оставя своя отпечатък върху съвременните възприятия. За методът Mindfulness и видяхме всъщност този метод, който също е интересен, ти реагира, всъщност явно си запозната и с него. Да. Какво би коментирала за видеото? Клиповото мислене е много интересно, даже наскоро с някой бях говорила как дечицата, като им четеш приказка, примерно за червената шапчица, супер много си изневя и така, добре, какво по-бързо, нали? Първото нещо е, че това само по себе си не е нещо ужасно, което е станало. Разбира, защото има и позитивни части от него, от това, че децата могат много бързо да се фокусират върху това, което се случва и в работата, всичко е забързано. Така че не е задължително да го наречеме нещо лошо. Но е истина, че децата, особено, вече нямат като че ли не се сблъскват с типова игра или неща, които се случват в виртуалното пространство. Да, за да могат всъщност да усетят тук и сега какво се случва. А как да ги научим ето? Как да, така, да предадем методът Mindfulness върху децата ни и може би след време те са все пак бъдещето да живеят по-различен начин на живот, без стрес. Да. Аз вярвам, ако можеше да смена там математиката в гимназията с изучаване на методи за емоционална регулация и успокояване от стреса, мисля, че е страхотна идея. Понякога, нали, идват, ето, с тия паразитни думи, дечица в офиса или по-тинейджери и до такава степен главата им е хиляди мисли, че дори ме гледат много странно, като им обяснявам какво означава, нали, да се върнеш настоящето, когато имаш мисъл и да си изпразниш главата. Не знам за какво говориш. И може да е някакъв много просто упражнение. Примерно отварям пак прозореца и казвам, сега ще затворим очи и в продължение на 2 минути ще броиме звуци. Няма да ги идентифицираме, просто като чуеш звук, си го броиш. И ще видим кой ще преброи повече звуци, за да ги мотивирам достатъчно. И те го правят. Затварят очи и почват да се
изведнъж стават изключително осезаеми за какво чуват. Като спрем, казвам, добре, докато слушаш и състезаваш с мене, мислиш ли за нещо друго? И те ми не. Да, защото беше в сегашния момент. Това е mindfulness. Нали? Като идеята въобще да го да направиш интродукция към метода. Но всякакъв вид, където пак с малки деца намери червено, всичко червено в стаята и около нас и го изброи, или го донеси, или го нарисувай. Всякакви неща, такива, които помагат на детето да се включи в тук и сега. Какво се случва? Да, в забързаното ежедневие, когато сме на работа, има хиляди задачи, които трябва да свършим, да. Дори в личния ни план или в професионалния. Колко често на ден трябва да правим някакъв тип техники, които да ни, може би да ни успокояват и да ни изключват за момент от проблемите и да ни зареждат с положителна енергия и какви да бъдат те? Само това с дишането, което мен ме приспа. Да, и няма още начин. Има всякакви. Първото нещо е малко погрешно. Някои хора вярват, че mindfulness изисква така много усилено да мислим над нещо или да вършим нещо много бавно. А всъщност не е така. Ние само използваме силата на мисълта, за да инициираме метода и после, да се, ако има мисъл, да се върнем обратно върху това, което се случва тук и сега. Но в забързаното ежедневие, колко често? Има една книжка, която наскоро четох, където човек казваше, той беше психотерапевт, по 10 секунди по 100 пъти на ден, да ни е крайната цел. Което по 10 секунди не е много. По 100 пъти на ден. Аз казвам по 10 секунди 3 пъти на ден пак е нещо. Дори само едно нещо да се сетиме, да направиме. Примерно сутрин като ставаме, вместо да скачаме, да проследиме как всяка част на тялото. Примерно първо пръстите на краката, после нагоре. Просто да се усетиме как тялото това, ни е знаеш, да. Това знаеш ли кое ми пречи сега, както си говорили? Казваха едно време и баба ми казва, преди да направиш едно нещо, преброй до 10, нали? Абсолютно. Тогава. Това е, може би, ето и от, и от нашите баби го знаем, може би е този метод, прилаган при тях, но не е имал този термин всъщност. Точно така. То е едно забавяне, където, нали, ако си сложиш някаква лепенчица, и като я видиш, просто за момент примерно си усетиш стъпалата на краката, на пода. Това е достатъчно. Не е нещо, което трябва, сега, нали, ще правя mindfulness. Нужно е, като си мием зъбите, като се къпаме, си кри всеки път, като се къпа, ще се фокусирам на миризмата на шампуана, на топлината на водата и като ми дойде мисъл, ще се върна пак в това къпане, в този процес. И наистина така даваш собственото си време. Тренираш мозъка. И това вече какво става, като почнеш да го правиш всеки ден? Това, което се случва е, и тук мисля, че аз вече съм на това ниво, бих казала, започваш да виждаш как тялото ти реагира на различни ситуации. Примерно, вчера една клиентка ми каза нещо, което за момента ме разстрои за секунда, но вместо импулсивно, нали, да действам и да чувствам и да кажа, даже забелязах как правилно обзе някакви там адреналин, какви мисли ми влязаха в главата, просто почти отстрани виждаш как реагираш. И това помага да не си импулсивен. Но въпросът, който каза как, аз предлагам първата седмица прави неща с лявата ръка или дясната, която не ти е доминантната. Тоест, смени това нещо. Втората седмица наблюдавай звуците около теб. А третата, цветовете, примерно, когато чувираш, избери си сините автомобили. Всичко синьо, примерно. Даже много интересно. Със сигурност ще го тествам този метод. Така, и всяка седмица можеш да правиш различно нещо. И това, аз мисля, може би това е даже най-лесното. Четвърта седмица дишай. Осъзнавай си дишането. Петата седмица се фокусирай върху как тялото ти е седнало, където е седнало. Мисля, че зрителите се записваха със сигурност и понеже каза 5 седмици, горе-долу имаме толкова до есента, когато се надявам отново да ни гостуваш, защото темата е много интересна и да покажем всъщност и практически методи, може дори с твои ученици, които и помагаш. Благодарим се за това гостуване и за полезните съвети. Благодаря. Ще се опитаме да се вглеждаме все по-често в себе си с това, което ни е разказа. Благодаря ти, приятна почивка и тогава на есен ще ни покажеш и интересни практики. Благодаря. Предаването днес продължава, не ни